Ние се радваме, че такива събития се организират в град София, защото успяваме да покажем на софийската общност и гости на град София, че ролерите също са начин на придвижване в големия град. Стига в него да има съответната инфраструктура, като асфалтирани алеи за колела, широки пътища и съответно тротуари без дупки. Не можем да се сравняваме с колелета, които доколкото знам са около 400-500 на ден, но опитваме се, нали, чрез нашия пример, аз и мои колеги, да им показваме, че ролерите, стига работата на подходящо място, могат да бъдат използвани като начин на придвижване. Освен това, те се събуват, могат да ги пренесете на всякъде, всеки един транспорт. В метрото е забранено да се влиза с тях, но в градския транспорт може, в България специално. След всяко едно отиване или връщане на работа съм зареден много положително, нещо, което няма как да си го купите с пари по никакъв начин. Автомобилът... Не, няма задръстване. Всъщност трябва да ви кажа, че в задръстване трябва да видите физиономията на шофьорите, когато мина покрай тях в 5:30-6. Просто е безценна. Само така може да минете да ги видите как стоят и бичат на климатик, докато примерно пред това време аз извървявам около километър. Бях си направил един експеримент, дали мога по-бързо отида с кола на работа или с ролери. При къси дистанции от 5 км ролерите са победители при всички положения. Единственото нещо, което мога да ви спре да карате ролери, това е снега. Но реално аз имам екипировка за каране в дъжд. Даже на едно от събитията в град София преди 2 години, което се проведе тук, живее активно, карах 15 км в проливен дъжд. Но имах необходимата екипировка. Не за друго и друго, за да покажа на нашата скейт общност, че дъжда не е проблем, стига да имаш необходимите колела и лагери. Всъщност това ти трябва. Няма, не е нещо специално. И малко умение как се кара в мокро. За първи път правим такова събитие, което е насочено изцяло към мобилността и към алтернативните начини на придвижване в рамките на града. Основната ни цел е да ги насърчим тези хора, да им дадем едно пространство, като те да покажат реално, че ги има. Ние искаме да покажем една линия на поведение, което затваряме в булеварда за коли и го даваме на хората, които са пеша, които са с велосипед, които са с екологичен начин на придвижване. Предвиждаме постепенно тези инициативи да стават все повече, така че все повече внимание да се обръща чисто в обществото на тези начини и тези средства за придвижване, така че да стават и все повече хората, които ги използват, а успоредно с това пък ние разширяваме инфраструктурата, която би могла да се използва от тези хора. Освен скейт парка, който в момента го има в Студентски град, който е срещу УНСС, отмисляме с главния архитект реално къде би била подходяща локация да се изгради друг такъв парк, където да бъде по-достъпен и да бъде осигурени всички условия за безопасност и за оптимално функциониране, така че всички скейтбордисти да са максимално удовлетворени. Лолета по Дундуков ще бъде готова заедно с приключването на ремонта на целия булевард. Към края на октомври се очаква да стане това. Паралелно с булевард Дундуков работим и по разширяването на цялата веломрежа, така че да ги свържем в една обща система всички велоалеи. Освен по булевард Дундуков, предвиждаме по улица Георги Раковски да има велоалея, по булевард Скобелев, булевард Петър Хевтими. Когато завърши сега реконструкцията в края на месеца на булевард Прага, там също ще има велоалея. Така че генерално погледнато, навсякъде, където правим реконструкции, при всяка възможност изграждаме велосипедна алея, там, където не правим реконструкции, изграждаме отделни такива велоалеи, както е по улица Раковски, например, така че да се свържат в една обща мрежа.